нямате право да влизате в двора. Точно така. Така. Извикахте полиция, сега изчакайте. Хапете ме като животно. Може ли да ме хапете? Вие нормална ли сте? Нормална ли сте? Какво избутвате ме? Защо ме Излезте от хапете? тук. Излезте Ма от как ме хапете? Как си позволявате да ме хапете? Излезте от тук. Ухапахте ме. Излезте от тук. Причинихте ми лека телесна повреда. Излезте от тук. Казах, излезте. Каква е причината за побоя на дъщерята на Цветан Иванов? Питайте него. Вие като директор не знаете ли? Знам я и съм я дала. И каква е причината според вас? Питайте него. Вас ви питам. Така, господине, защо вашата дъщеря е заведена в свидетелско дело с ваше оплакване в полицията? Че ви е нападнала и заплашила. На този въпрос отговорете колко сте си възписали дъщерята. Какво да се кажа? Вие като директор намирате ли пропуски в работата си? Напуснете двора на училището. Така, господин Игнатов, знам си правата. Чудесно. Така, Вашите права позволяват ли ви да ме хапете по рамото? излезте от двора. Припречихте ми пътя. С основание. Така, С основание. господине, напуснете двора. Кажете какво предприехте спрямо децата, които са били дъщерята на Цветан Иванов? Трябва съм предприела. Нека и Децата гражданите са да разберат. Така, казахме ли, че искаме да говорим с вас с кмета? Дойдохте ли? Вие Така, не се с появихте. камера. Така, Вие не се ако появихте, вие- моля ви се. Така казах, Моля ви без се. камери. Ама защо без камери? Работата Така, ни е публична. казах, Работата без- ни е публична. На вас ви е сирджитка работата. Остана да покажа и следите от захапката на директорката Татяна Танева. Направи зъбите се виждат. Сега трябва да ме вакцинират срещу бяс.